Стар български обичай, днеска трябва да измине, ритуално да измине ръцете на нашата баба. Тече доктор Тече. С пожелание за здраве бебета, здраве на целия колектив и много късмет. Благодаря. Където казаха, че когато мъжете влязоха в акушерството, то стана наука. До тогава е било бабуване. Новородените момченца са повече – 852, докато момиченцата са 737, 34 са двойките близнаци, само едни са тризнаците, а най-голямата гордост са четиризнаците, родени през септември. Най-младата родилка в Русе е била на 14 години, а най-възрастната е на 51 и в следващите 3 седмици очаква своята рожба. Какво да се пожелаем? От тия родилни зали, от нашите операционни, да излизат здрави майки и здрави бебета. Понеже второто не е реалистично да са само здраве, да се пожелаем, както тая година, да е периналната смъртност, тя е два пъти по-малка от предната и по-предните години. Да се пожелаем да са повече бебетата, и това не е много реално на база на демографския срив, който е в страната. С 6500 бебета са по-малко, но при нас почти не се е намалила бройката. Та да се пожелаем да няма срив в раждаемостта при нас. 1750 недоносени бебета са получили допълнителни грижи в неонатологичното отделение, като най-мъничкото е било едва 590 грама. Бебето рекордьор в Русе през миналата година пък е тежало цели 5 кг и 120 грама. Въпреки недостига на кадри в България, в Русенския агия комплекс няма дефицит на медицински персонал.